Четете Психоменът. Трета част на колата. От Fear 3. И така продължаваме. Добре. Ха. Ами... Не знам защо така се говори. Относно... Вау! А, ние стигнахме. За жената. Това беше направо като женски оргазъм. И така... Не, мисля, че това ще е последната част. Стига, бе. О, видяхте ли какво стана? И двете му ръце, колкото видях аз, бе. Оха. Явно това ще е вече финалните битки. Не за това ще ви... Ох, нямам такова. Виждате против щита с против този топ никой няма шанс. Той запава. И така... Да, а! Това може да е интересно. Вау, и то... Това ще е доста интересно. Оръжие като цяло. Определено няма да го пробият. Така си мисля, бе. И може би трябва да е тук. А, ето, те дори те показват да ги вземете. И да чира. Значи не знам колко интервала. Сега аз там по-рано бях казал, че според мен ще са към 9 интервала. Чайте само, да ви чувате по-добре. Определено няма час. И така е още по-лесно. Вече мисля, че съм в кулата. Мисля, че стигнахме до там, където трябва. И може би скоро вече ще е края. Но в тези помещения, по принцип, в игрите Fear винаги се случва нещо като паранормално. И възможно ли е това да е края на интервал 5, не знам. Нямам представа.
Но според мен вече играта е след своя своята как се каже бе, средата си. Тук в момента се чува единствено, че съм заглушени ушите в играта. И абсолютно нищо не чувам. По-точно чувам, но доста така приглушено. Ха. Ах, че е неприятен този звук, наистина. Чува се дали трябва да го нося още този щит, защото не ми се стои с това оръжие вече. Само ще се върна тук. Да взема едно нещо. Оръжието е тук. Е малко повече патрони. И определено, ако играете с някакво оръжие в играта, то да е това. Наистина е много добро. Стига да сте точни, да иначе не знам. Няма смисъл. Така. О! Вау. Оръжието е изключително точно. Почти няма откат. Не знам защо така се получава. Вижте. Ай, няма че не. Уоу. Абе, то тук направо. Ехе, голям акробат. Скоро очаквайте, може би, епизоди на Obscure, които ще са малко така по... няма да са, имам предвид така... А това дали ще ми трябва обаче? Може би ще са 1, 2, 3, не знам. Няма да бъдат през седмица, ами по-начесто може да са, но не обещавам нищо. От какво стана сега? Наистина това нищо не се чува. Сега не знам на къде да ходя, може би тук. Не. А? Ее, готово! Аре, вече не съм толкова объркан, определено. Пътя е насам явно. Асансьора не бачка. Яо. А, тука... Вот! О, да. Определено е кофти, като не може да направите нищо. Вау. Ха-ха.
Къде? Къде? А! Тук какво стана? Вау, аз даже не разбрах какво стана тук. Не си. Тук си имам травма физик, или аз те влязах в тази стая преди малко. А, не. Просто такива. Те е най-лесно така. А! А! Ужас! Това е много гадно. Защото почнаха да свършат и това. Ще взема тяхното оръжие. Ами чуя се дали този епизод да е до края на мисията. Аз не знам колко остава всъщност. Ами не следя времето. Не знам какво има още. Аз сега бях в кулата, пък се трябваше да изляза. А! Тук някъде съм си изтървал щита. Ето го слабото място, краката. Да, тъй се чуех как да мина нивото. А, да е, тая ситуация. Е, това тук. Охо! Тук грантът се зари точно до мен. Аз не успях да избягам. И тук ще е интересно само на къде ще се продължава. Уа! Fuck it! Това не е ли... Айде бе. Ами до тук ще е този епизод. Днес не знам. Охо. Всъщност. Май това ще е цялото всичките нива. Само че... Аха, ето. Това, което ми трябваше. Главата! Айде, айде! Е, аз за какво да използвам своя булет тайм, децайка? Е,
Така! Добре, братко. Той е само дето. Това. На къде е пътя? Как се минава това ниво? Не мога да разбера. Нямам трябва да из... Трябва да мина явно цялото... Нямам представа, наистина. А, това е някакво ново оръжие. Или? Оха! Тук феновете на Fear, ако... ще спомнят това оръжие много добре. Това е една дето изстрелва ни колчета, които забива... Ето ги. О, да. Което забиваше войниците, ако се сещате на всевъзможни неща. А, места. Добре, добре. Ами, сега освен да търся къде са войниците и... Те да са някъде. И като ги убия, да се надявам да свърши нивото аз. Не виждам друго. Това трябва да се запише някъде, не са. Е, тук ще умра. Не да стане сякаш. Ето, главата му е слабото място. Yeah. Не! О, не бе! Не бе, не бе. Ами, освен на тук, след това ще се продължи, тъй като да не губя повече време и така, до следващия път. Чао, чао! Awesome! I came to the pain to bring. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees.